критична инфраструктура. Имаме АЕЦ Козлодуй, имаме лети, имаме Лукойл. Някъде имаме ли такава възможност за... Някъде има, някъде няма. Позволите ми да не бъда конкретен, защото в крайна сметка все пак ние се намират една пъти вече се събира съвета консултативен съвет за национална сигурност. Няма как да сваля дронове. Не ми се пита за всичко останало. Затова трябва да се вземат мерки и това нещо остане национално. Трябва да липсва изцялостна национална концепция за стратегия за защита от дронове. Това нещо трябва държавата да се влезе в роля. И да защити не само летище София, да защити цялата национална инфраструктура в нас, населението, да защити населението и другите обекти, разбира се. Които работят в направление. Изпълнителен директор на Агенцията по безопасност на храните. И благодарим на зърнопроизводителите, че така дигнаха темата предварително и За да насочиха насочат вниманието там. Сега към отново на тема сигурност, но в друг аспект. Летище София отново променени, пренасочени полети заради наличие на дронове в въздушното пространство. Дали над пистата, около пистата, не знам, но имаше хора как знали на други летища пренасочени. За това